подкрепата на община Златоград. Много лично споделям просто, че преди една година точно тук, може и някой от вас отново да е бил тук, лично е това, което ще споделя, но наистина имам сълзи в очите ми. Така да се каже, тук имаше един малък Жорко на една седмица. И точно Деловите празници. И наистина за мен е, как да кажа, много ми е такъв свиден този празник. Защото това беше първият празник, на който аз пях. И бях бременна, просто носих третата си рожба. Златоград. Така че да ви е честит празник още веднъж. Благодаря на организаторите. Да благодарим на Вселената, че всичко така свърши добре. Надявам се и вашата година да е била хубава от септември до септември, от Деловите празници до тези Делови празници. Чест и удоволствие за мен да ви видя всички тук, почитатели на българския фолклор, почитатели и на Родопите, почитателите на всичко наше, почитателите на нашите корени, тези, които не забравяме родители, тези, които не забравяме баби, дядовци, прадеди и така да се каже всичко това, което ни е създало и всичко това, което носиме в душите си, за да се наречем с гордост българи. Българи. Чест и удоволствие за мен, мили приятели. Извинявам се за вълнението, наистина. Аз винаги почвам с Делю Хайдутин. Не си спомня миналата година дали беше точно в началото. Но предлагам, ако искате, аз пея и всички вие, нека да е нещо по-различно, заедно с мен Делю Хайдутин. Може да е само един куплет, след което ще отидем към нещо така весело за душата, като всички родопчани. Добре дошли, мили гости, в прекрасния Златоград. Така да се каже, едно място, една съкровищница, която се опитва и мисля, че успява да съхрани всички, ако щете, обичаи, песни, традиции, свързани най-вече естествено с Родопите. Този етнографски музей и по-скоро комплекс